Здравейте, приятели! Тази есен съм решил да си засадя в тази леха малини. Тук имах ягоди за около 4-5 години и преди около 2 месеца извадих ягодите, защото тази година нямах почти никаква реколта от тях. Извадих ги и се оказа, че почвата по тях е като цимент, тъй като ягодите имат много плитки корени. Те не разбиват почвата надолу и тя всяка година все повече сляга и се втвърдява и се превръща в цимент. И когато ги вадех, ми се налагаше да скачам с двата крака върху лопатата, за да може да се забия поне малко и да обърна малко почвата. Но все още вижте колко е твърда, въпреки че съм поливала. Валяла е няколко пъти, тя просто не може да се разбие като цимент. И затова реших да си направя джадам микробиален разтвор, който ще помогне на почвата, като я обогати с микроорганизми, които ще правят кръговрат, ще спомогнат за обработването на органичната материя, ще разнасят хранителни вещества напред и назад и просто ще подобрят структурата на почвата много. И също така в бъдеще, каквото и да засадя тук, то вече ще има някаква основа, защото микроорганизмите ще са вече там. Така че сега ще ви покажа какво ще направя с тази леха. Ето го микробиалния разтвор, който си направих. И сега в това видео ще ви покажа как се прави. И ще ползвам него, за да поливам повдигнатата леха. И с каквото ми остане, ще полея цялата градина, всички други повдигнати легла, които вече са празни, за да мога да ги подготвя за пролета. За целта ще са ни нужни само няколко картофа. В моя случай, тъй като ще правя 30 литров бидон, ми трябва 3-4 средни картофа, но тъй като моите са малко малки, затова ще сложа 4 и ги слагаме да се сварят. Не е нужно да ги миете. Колкото повече микроби, толкова по-добре. Така че ги сложете направо с почвата. Моите са купени от магазина, така че са вече мити, предполагам. И ги слагаме да се сварят. Картофите са готови. Махам ги от готулна и ги оставям да изстинат. Сега, след като картофите вече са сварени, ето ги, са изстинали, ще ги сложа да ги пасирам в тази кана. Направо ги слагам така заедно с корите, заедно с всичко. И сипвам малко от тази водичка вътре, за да могат да се пасира добре. Е, така направо всичкото. Това е достатъчно. Не искам да ги правя съвсем на пюре, защото тогава ще излизат през торбичката. И другото нещо, което ще ни трябва, е сол. Това е морска сол, която е неиодирана. Ако имате неиодирана, най-добре, защото йода убива бактериите. Ако нямате морска неиодирана, може да ползвате хималайска сол розова, защото тя не е обработвана и няма в нея добавена йод. Взимам тези две неща и отиваме навън. Окей, приятели, отиваме малко на разходка. Ето тук съм си взела инструменти, за да се събера малко почва от най-близката горичка. Ето я горичката, наближаваме вече. Тя няма и 5 минути хода на пеша. Ето този красавец ще ни даде от неговата почва, която е направил с годините. Има още няколко кандидата, но този ми е първият, така че той ще бъде. Вау, вижте го колко е голям. Не забравяйте да го прегърнете. Да се презаредим малко с енергия. И така, както всички знаем, по всяко дърво се образува един дебел пласт от листата му, които падат всяка есен и изгниват.
Ето тази почва, която е по дървото, точно това ни трябва. Тя е пълна с полезни микроби. И не само полезни, в природата всичко е микс от полезно и вредно. Не е нужно само да се страхуваме от вредните микроби, защото те може да са вредни за нас, но за градината ни са окей. Тъй като това лято беше много сухо, дори тук и по дървото е сухо, но все пак вижте, мога да разкопая почвата, не е толкова твърда, както би била в едно поле. Защото тук има много органична материя от листата на тия дървета, които падат всяка есен. Всичко това е органична материя. И това е, това ни е предостатъчно. Готови сме. В този бидон съм си сипала преди 2 дена 30 литра, той побира 30 литра, сипала съм си вода от маркуча, за да има време малко хлорта да се изпари. И сега в тази торбичка ми е от Лидъл, от тези за плодове, ако ги знаете. Изсипвам тук картофите, които току-що смляхме. И сега към тази смес слагам, аз съм си измерила тук 90 грама сол. Слага се по 3 грама сол на литър вода и тъй като това бидонче е 30 литра, значи слагам 90 грама сол. Слагам го също така вътре при картофите. И си слагам от почвата, която си донесахме от гората. Както казах вече, може да ползвате каквато почва имате. Горска, от калифорнийски черви, компост. Важно е да има в нея много, много микроби, бактерии, микроорганизми, които ще се развият в този разтвор, защото точно това се опитваме да направим. Тези картофи ще са храна за микроорганизмите. Това е достатъчно и по-малко ще да бъде достатъчно, но аз вече съм си донесла. И сега ги объркваме тези неща, всичко така хубаво заедно. И ги слагаме в бидончето. И пак малко може да ги разтриеме, за да се смешат по-добре и солта да се разтвори във водата. И това е. Важно е да не го оставяте бидончето на пряко слънце или в най-силното слънце на обяд, защото слънцето ще убие бактериите. Ще го преместя малко по-натам след малко. И това е. Оставяме го за сега известно време. И ще ви показвам как вървят нещата. Ето как изглежда разтвора след 48 часа. Има вече много балончета. Аз току-що разбърках малко. Имаше малко повече пяна. Ако беше по-топло времето, щеше по-бързо да става, но сега е перфектният момент, защото иначе микробите много бързо ще умират, ако е... Оставяме го още 24 часа, да видим тогава как ще... Ето как изглежда микробиалния разтвор след 4 дена, тъй като вече температурите паднаха малко по-дълго време от не, но аз се радвам, че температурите паднаха, защото микробите няма да бъдат убити от жегите и от силното слънце. Точно сега смятам, че е идеалният момент да го направя това. Микробиалният разтвор мирише на кисело мляко. Явно лактобацилите са тук. Заедно с всякакви други микроорганизми.
В този микробиален разтвор, както знаете, сложихме сол и почва от гората. Солта се слага с цел да унищожи микроорганизми и бактерии, които са слаби, и в този случай имаме селекция само от микроорганизми, които са много силни, много борбени, които са се размножавали и са се подобрявали в най-близката горичка за много години. И затова е важно също така да вземете почвата от горичка, която е близко до вас, възможно най-близо, защото там има микроорганизми, които ще виреят добре и във вашата почва, тъй като е същия климат, те ще бъдат вашите помощници в градината. Както казват хората, аз не отглеждам растения, аз отглеждам почва. Ако почвата ви е здрава и силна и плодородна, е пълна с микроорганизми и с гъби, тя ще може сама да поддържа цялата градина, няма да има нужда да се борим ние за нея всеки ден и да пръскаме с различни торове и химикали, за да поддържаме растенията живи. Сега, след като лехата е добре напоена, е добре да покрием малко отгоре почвата с лама. Може да бъде с отрязана трева, може да бъде с сухи листа от дръвчетата, каквото имате, но е добре да се покрие малко, защото ако излезе слънцето, то ще унищожи микроорганизмите. И затова покриваме с нещо отгоре. Добре да има дебел слой, около 5-10 см, но аз ще сложа каквото имам. И сега, след като лехата е вече покрита с лама, отгоре я поливаме пак със същия разтвор, за да поддържа влагата отдолу и за да се разгради по-бързо и да даде хранителни вещества на почвата ни. Ако имате трева в лехата, която искате да поливате с тези джейдъм микроорганизми, може да сложите отдолу под сламата един пласт картон, за да задуши тревата, и по този начин тя ще изсъхне без да се налага да я плевите. И това е от мен, приятели. Надявам се видеото ми ви е харесало. Надявам се да си направите джадам микроорганизми и да ги ползвате в градината. Климата не е на наша страна вече. Както виждате, градината ми тази година много изстрада. 2 месеца бяхме без вода и съм поливала зеленчуците едва ли не капка по капка. Затова градината ми не можа да получи никаква вода и изсъхна. Но аз правя каквото мога, помагам както мога и оттук натам живот и здраве. И това е всичко от мен. Моля, дайте един лайк, коментирайте, задавайте въпроси, ако имате. Знаете, че отговарям на всички, много помага на канала ми също така. И до нови срещи! Чао!